Виждаме Златко Латев, подходящо облечен като за празник, с носия и неизменния фотоапарат в ръце. Така вече повече от 10 години той и съпругата му, Павлина Илиева, се потапят в магията на Родопите на Еньов ден. Това е празник за душата. Човек го усеща с сърцето си, с ума си, с цялото си същество. Така че няма какво повече да добавя. Това е нещо върховно. Пожелавам го на всеки да го преживее и да го изпита. И тъй като е правило в най-съкровената част от ритуала да не се допускат мъже, тогава снима Павлина. И след като премине този ритуал, част от ритуала, когато вече могат да допуснат мъже да снимат, тогава ми дава знак и аз се включвам. Успявате ли да откраднете кадър? Ами да. Човек трябва да го почувства, за да може да го открадне. Ако само го документира, нищо не става. Трябва някак си да го почувстваш, да си вътре в нещата, за да могат да се получат истински. Те не могат да се кажат, че са откраднати, но просто имам наблюдение. Толкова години вече снимам, нали, и се занимавам с този вид фотография и успявам така да намеря интересните моменти, които да споделя с публиката посредством своите фотографии. Общо 20 фотографии на Златко Латев, Павлина Илиева и Жилиан Николов са подредени в обща изложба на открито. Тя ще радва жителите и гостите на родопското село Горна Арда през цялото лято.